За жалост, Италия последва примера на Китай. Добър ден на всички вас първо от Милано, където времето е хубаво, но хората седат вкъщи и това е много важно нещо. Както вие казахте в началото. Защото Италия последва примера на Китай. А в Китай и в другите азиатски държави, близо до Китай, начина по който те имаха рецептата, която те приложиха и за сега единствената рецепта, която сме видяли, че функционира, е пълно затваряне на дейностите, които не са от екстремна необходимост за животоспасяването на хората и за техния ненормален, ами за техното оцеляване, бих казал. Всички тези мерки бяха де-факто приложени от Италия, в Италия от сряда, вече сме 5 ден. Тъй като данните за засегнатите, по вчерашни данни от вчера вечерта, са 25 000 души близо, и имаме близо 1800 починали. Това говори за една доста висока скорост на разпространение на епидемията. Не е експоненциална, все още говорим за нещо средно между аритметична и геометрична прогресия, помните, говорихме при предишното включване. Има някои добри новини. Те идват от там, където от Ломбардия, от местата, където вируса се разпространява по-малко и това бяха първите места, където беше наложена карантината. Там нещата са малко по-под контрол, но има места като Бергамо, например, където болниците са в колапс, защото техните emergency room, интензивните отделения са вече напълно заети. Така че ситуацията, Дирей, бих казал, ситуацията е така доста сложна, но продължаваме да работим и да живеем в малко по-сложна ситуация. Как се възприема това от италианците, от хората, които трябва да променят тотално живота си? Еми, тук според мен начинът на възприемане е горе-долу идентичен по всички южни култури, поне аз не знам как са го възприели по-в северните места, но първата реакция е така пренебрежение. Веднага след като въведаха ограничителния режим, хората почнаха да се събират по паркове, да ходят по магазини, в молове, говорим за миналата неделя. Времето беше хубаво, някои отидаха да карат ски и това беше повода да се затегнат допълнително мерките, защото усещането за това, че епидемията се разпространява още повече, е довело до сериозен страх в правителството и на местно ниво тук и те затова наложиха в сряда тези по-сериозни ограничения. И плода на тези ограничения ще го видим според мен най-рано след около 7-8 дни, но имайте на предвид, че предвид на броя на починалите, истинският брой на хора, които преди 7-8 дни са били заразни, е според мен поне 3-4 пъти по-висок от това, което се дава в момента. Така че според мен говорим за около 90 000 заразени през миналата седмица, когато говорим за този уикенд, който всички отидаха да карат ски. Кажете, много е важно как реагира италианската държава. Какво прави, за да бъде спасен бизнесът? Малкия бизнес, Dual Italia, в която държавата ще влезе в собствеността. Как се спасяват малките кафенета, малките обущарници, фризьорски салони? Еми, на първо време, това, което аз успявам да прочета от тия 25 милиарда директна така държавна помощ, която ще получат различните най-засегнати, първа важна точка е, че така бюрократичната част при усвояването на тия пари се улеснява. Нали? Никой не трябва да кандидатства по някаква много сложна процедура, да се реди на опашки. Всичко трябва, може да стане и по имейла. Улесняват се всички тия бюрократични процеси, за да може парите да пристигнат възможно най-бързо до засегнатите. Помага се на първо място на хората, които са остават без работа, така че директно на гражданите те получават до тези, които няма да получават заплата, защото са засегнати по някакъв начин, до 600 евро получават еднократна помощ. За всички фирми, които би трябвало да уволнят хора, защото трябва да затворят производство или усещат, че са засегнати, се отварят така наречената интеграционна каса,
където заплатите се поемат от държавата за 9 седмици за момента, вчера са решили да бъде отворена. И това директно ще помогне и на малките, и на големите фирми, които вместо да уволняват хора, които за момента не могат да им плащат, ще държавата процентно, не на 100%, но един доста висок процент, който е доста по-висок от 60%, ще ги поеме веднага като плащания. Добре. Освен това, данъчна ваканция. Да. Така че всички данъчни срокове се удължават, така че за момента никой не трябва да ходи да внася данъци.